Здравейте, приятели на GGBG! Предаваме пряко от затвора, откъдето очакваме освобождаването на кварталната батка. Всеки момент очакваме да излезе. Хайде, той вече излиза. Бързо! Колега! Батката излиза! Батка! Батка! Как ще коментирате прибиваването в затвора? Моля? Как ще коментирате прибиваването в затвора? Няма да коментирам нищо. А имахте ли проблем с други затворници? Господине, вие що си мислите, че задавате умни въпроси, само що сте грозен? Имаме въпрос в студиото. Продължавате ли какво ти гласове? А да се оригна на микрофона? Точно с теб не ми се занимава, айде тръпни се от тук. Ще се кандидатирате ли за кмет отново? Не, направо за президент, моето момиче. Гащичките ти паднаха. А, вземи си ги. Батка, може ли да отивам с тебе? Още един въпрос. Братя на какът. Да, режи, братя. Може ли още един въпрос? Да. Кога да очакваме нови изяви от ваша страна? Обади ми се по-късно, ще направим една изява, а иначе той видео като направи 10 000 лайка, тогава може да очаквате нови изяви. Страхотно. Айде, довиждане. Чао. Една стимка. Батка! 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 Искам да подишам чист въздух. Кой предна е? От другата. Кой предна е? Ясно. Хай, чао. Не! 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 Не!